Тихо, хора, че почва Survivor. Тихо, сега да гледаме. О, и то тази вечер май трябва да има елиминации. О, да, те сигурно ще изгонят Мария, тя нищо не прави. Избирам да гласувам за Станка, защото тя отказа да изяде хлебарката и заради нея загубихме играта. Има една приказка: голяма дума хвани, голям залък не хвърляй. Коце, съжалявам, брата, ма заради теб загубихме цял пакет ориз. Брат за брата, ама храната прави борбата. Петенце, миличка, знам, че сме приятелки, но в тази игра приятелство няма.